Здравейте, приятелчета! Днеска е отново един хубав, слънчев, чудесен ден. И аз пак съм решил така малко навънка. Сега след малко ще изляза, ще се поразхода. Имам да свърша някои неща. После имам урок. Днеска започва обучението по ударни инструменти. Един мой нов ученик. Пожелавам му успех. Умно момче, възприема бързо и съм сигурен, че ще се забавляваме с него. Но защо реших днеска да направя едно такова кратко видеоце? Какво ми прави впечатление напоследък? И то не е от вчера и от ония ден, а доста години насам. Едва ли има някой, който няма да се съгласи с мене, че на времето, когато нямахме интернет и нямахме мобилни телефони, се срещахме, виждахме се много по-често си говорехме, събирахме се, забавлявахме се и правихме всичко много по-често. Когато нямаше интернет, нямаше социални мрежи и нямахме такива мобилни връзки. Технологиите би трябвало да ни помагат, да контактуваме по-често, а то се оказва обратното. Не е така. Последно време всички са много заети. Последно време всички нямат време. Последно време много по-рядко хората отговарят, вдигат си телефона. Естествено, много по-рядко се виждаме, много по-рядко се забавляваме, много по-рядко ходим по социални такива мероприятия. Но както и да е. Всичко е въпрос на личен избор. Аз знам, че ако човек има желание, ще намери начин, но ако човек няма желание, винаги намери оправдание. Затова, че хорица, недейте да си толкова много заети, много работите, кой ще ги правите всичките тези пари? Разбирам, да, парите са нещо важно. Трябва да се плащат сметки и човек трябва да се препитава. Ама чак пък толкова с много пари. Тези телефони, този интернет го използвайте да си комуникирате помежду си, хора, да се чуваме, да се говорим, да се виждаме. Значи, добре, разбирам, че повечето от вас са добри кулинари. Ама само да си гледаме софрата, само да си качваме снимки на чиниите, на манджата и да споделяме или такива кратки глупости, нали? Окей, всеки има право. Живеем, надявам се, всеки да се чувства свободен. Нали? Свободата на личния избор е най-висшето изконно право на всеки човек. Но все пак, живеем само веднъж. Живота няма втора серия. Отделяйте повече време за близките си. Излизайте навън, занимавайте се с децата си. Отделяйте повече време за приятелите си. Отделяйте повече време за душата си. Приятели, наслаждавайте се на живота. Животът е прекрасен, но пък за сметка на това е много лесен. Нека да го живеем достойно. Нека, все пак да имаме някаква така по-духовна изявеност. Повече такива прояви. На времето беше много по-лесно. Добре, вършете си работата. Но поне събота и неделя, човек. Или поне там един ден от седмицата, два. Отделяйте си за себе си, за приятелите си, за близките си. Вдигайте си телефона, отговаряйте. Нали? Уважавайте се. Наслаждавайте се на живота. Хубав и прекрасен ден ви желая. Успех, бъдете здрави!